Господи, слава да благодарим и то Ти, благодарим и че ни събра на молитва в Твоето име, в този молитвен дом. Ние вярваме, че Ти си тук със Твоя Дух, за да чуеш нашите благодарения, нашите молитви и нашите просби. Господи, ние Те молим да ни простиш, каквото съгрешихме. И през тази седмица с думи, мисли и дела, волно и неволно, молим Те да помилваш нашите роднини, да благословиш България, да се смириш, Господи, на тия нужди, които се предлагат тук пред нас. Милост за сестра Розалия, Господи, и цели счупения крак, стопи шиповете, премахни артрита и освободи, Господи, дъщеря й Кристина от този демон, който я измъчва, и този дом да настане мир и радост. Молим Те, Господи, за тази 20-годишна душичка Ренета, която състояна и той според майка или баба, и не знаем, е много сериозно. Молим Те да спреш нейното желание да замине за Англия в това състояние, ако това е Твоята воля, но нека да бъде Твоята, Божията воля за всичко в нейния живот. Нека Ренета да бъде под Твоя защита. Молим Те за сестра Елвира, има камък в жлъчката, ние Те молим този камък да го стопиш. Ние сме свидетели на такива случаи, когато камъните са изчезнали от жлъчките. Много отдавна, преди много години, дойде една сестра от Монтана. Ние се молихме, предстоише операция, и когато отиде в болницата, каза, камъка го няма. Амин. Молим Те за бащата на Калина, аптекарката на Калина и аптекарката Русица, Димитър се казва, за възстановяване след инсулт. Господи, ние сме се молили за този Димитър. Ти си показвал милост към него. Молим Те и сега да покажеш милост към Димитър, да благословиш Калинка, да благословиш и Русица. Господи, помилвай ги, слава да бъде на името Ти. Молим Те и ни сега от глава на глава, от сърце на сърце, и помилвай ни, благослови ни, бъди с нас, помогни ни, дай ни благодат да слушаме, да говориме, да се молиме. Молим Те и за сестра Павлина, за здраве, също така за дъщерите и близките, за покаяние и спасение и за благословение. Също така Те молим и за сестра Татяна от Стара Загора, която има жилищни проблеми. Господи, вразуми нейните роднини или наследниците на сина й, които искат да я изгонят от собственото й жилище. Моля Те да защитиш вдовицата. Слава да бъде на името Ти. Благослови ни, помилвай ни, бъди с нас, ръководи ни, благослови подобни събрания тук в България, в целия свят. Особено Те молим и за ония, които страдат в Сомалия, Нигерия, в Индия, където взривяват църкви, където избиват наши брати и сестри, които ги подлагат на жестоки изтезания. Ние Те молим да им даде стократна благодат, да устоят до край и да наследат вечния живот. Помогни ни на нас да бъдем, Господи, под Твоя покров, да бъдем защитени от антихристи, лъжехристи, лъжебратия, магиосници. Молим Те да освободиш, да очистиш, да осветиш това място. Да се осветиш между нас, Господи, и да се прослави името Ти в това събрание. Господи, молим Те, благослови България. Амин. Значи, за тези, които загиват за Бога, няма да останат без награда. Тези, които бъдат мъчени и загиват, ще бъдат богато на възнаградени, защото няма
такава болка или притеснение или гонение, което ние да сме изтърпяли заради Господ Исус Христос. И Той, богато да не ни възнагради. Бог те благослови и сестра Прошопена с крепко здраве. Държава, една нация е християнска. По какво ще познаем? Защото ние твърдим, че българите сме християнска нация. Ето по какво. По химна. Тази песен, която ние пяхме преди много години, е била химна Съединените щати. И какво пише там? Същата тая песен ние спехме в Израел. Тогава Съединените щати са били християнска нация. Но след това са сменили, нищо да не се говори за Бог, нито за Христос. Тази песен ние спяхме в Израел. До
последния стих ни слушаха. Когато започнахме да говорим за Спасител, не, спирайте! Какво означава? Израел не е християнска нация. Има християни много в Израел, но не е християнска. Спирайте! Обади ми се една сестра, ти ги хвалиш, вика тия, в Норвегия. Обаче в Норвегия имало много гейове, като че ли тука нема и по целия свят няма. Но какво става в Норвегия? Християнска нация. Децата, учениците и студентите учат вероучение. Предмета вероучение на първо место в дипломите. Неделя всичко е на църква. Народа е на църква. Дойде един приятел, Гошо Георги от Полша, беше в Полша и той разказва. В неделя всички заведения, всичко е затворено, молове, всичко е затворено. В неделя до обед целият народ е на църква. Полша е християнска нация. И с нощи слушахме, че същото е в Швейцария. В Швейцария в неделя всичко е затворено, народа е на църква. Ето белезите на християнство. И се чудат, по какво ще познаеме дали ние българите сме християнска нация. По това, че при преброяването 70% са заявили, че са православни. Ама дали знаят какво значи православни, тия дето заявяват, трябва да спазват решенията на 7-те православни Вселенски събора. А народа не спазва нито едно решение на нито един събор. Народа си живее както си иска. И така, ние желаем и се молиме Бог да благослови България, да станем християнска нация. Наистина, не на думи само, на дело християнска нация. Да изпълняваме Христовите заповеди. В Полша вероучение и християнство не са спирали дори по време на социализъм. На комунизъм. Да. А тук моите братя пастири, царство им небесно, като говорихме, в цяла Европа никъде няма вероучение. Какво е това? Лъже свидетелство. Какво е това? Така, до къде стигнахме? 26. Агрипа каза на Павла, позволяват ли си да говориш за себе си? Тогава Павел простре ръка и заговори за своя защита. Честит се считам, царю Агрипа, че ще се защищавам днес пред тебе за всичко, за каквото ме обвиняват юдеите. И най-вече, защото ти знаеш всички, юдейски обичаи и въпроси. Затова моля те и слушай ме великодушно. Моя живот от младини, който съм прекарал от начало между народа си в Йерусалим, знаят всички юдеи. Те отдавна ме знаят, ако искат да свидетелстват, че аз като фарисей съм живял според най-строгото учение на нашата вяра. А сега стоя пред съд заради надеждата в обещанието, дадено на отците ни от Бога, което нашите 12 колена се надяват да постигнат, служайки усърдно Богу денем и нощем. За тая надежда, царю Агрипа, ме обвиняват юдеите. Що? Нима вие за невероятно смятате, че Бог възкресява мъртви? Наистина и аз си помислих, че трябва да извършам много противни работи срещу името на Исуса Назорея. Това изторих в Йерусалим и след като приех власт от правосвещениците, много светии затварах в тъмница, а когато ги убиваха и аз одобрявах. И често ги мъчех по всички синагоги и ги принуждавах да хулят Исуса и разярен без мяра против тях,
гони ги дори и по външните градове. С това намерение, отивайки в Дамаск с власт и поръчка от правосвещениците посред тен на пътя царо, видях от небето по-силно от слънчевото сияние светлина, която огря мене и вървящите с мене. Всички паднаха на земята и аз чух глас, който ми говореше на еврейски език. Савле, Савле, що ме гониш? Мъчно е за тебе да риташ против ражен. Аз рекох, кой си ти, господине? Той отговори, аз съм Исус, когото ти гониш. Но стани и се изправи на нозете си, защото аз за това ти се явих, за да те поставя служител и свидетел на това, що си видял и каквото ще ти открия. Като те отнимам от народа юдейски, от езичниците, при които те пращам сега. Да отвориш очите им, за да се обърнат от тъмнина в светлина и от властта на сатаната към Бога, та чрез вярата в мене да получат прошка на греховете и наследие между светиите. Затова царю Агрипа аз се не противих на видението небесно, но първо на жителите на Дамаски и Йерусалим, после на цяла юдейска земя и на езичниците проповядвах да се покаят и обърнат към Бога, като вършат дела, достойни за покаяние. Затова ме хванаха юдеите в храма и се опитаха да ме убият. Но като получих помощ от Бога, стоя си до днес и свидетелствам на мало и голямо, като говоря само онова, за което са говорили пророците и Мойсей, че щеше да стане. Именно, че Христос щеше да пострада и като възкръсне пръв от мъртвите, щеше да възвести светлина народа и на езичници. Когато тъй се защищаваше, той пес извика с висок глас: «Полудял си, Павле, многото учение те докарва до лудост». А той каза: «Не съм луд, достопотенни Фесте, но говоря думи на истина и на здрав разум». Това го знае царят, пред когото издразновение говоря. Аз никак не вярвам, че нещо от това му е неизвестно, защото това не е вършено в някой кът. Вярващи царю Агрипа, пророците знаят, че вярваш. Агрипа отговори на Павла: «Още малко и ще ме убедиш да стана християнин». А Павел рече: «Молил бих се Богу, щото още малко или още много, не само ти, но и всички, които ме слушат днес, да станете такива, какъвто съм и аз, но без тия окови». Когато той каза това, станаха царят и управителят, вереника и седящите с тях, и като се оттеглиха на страна, говореха помежду си и думаха, че той човек не върши нищо достойно за смърт или за окови. И Агрипа каза на Феста: «Той човек можеше да бъде освободен, ако не бе поискал съд пред Кесаря». Затова управителят се и реши да го изпрати при Кесаря. Амин. Да, може да се. Така продължаваме да разглеждаме защитата на апостол Павел пред Агрипа, Фест и принцесата Вероника. Или Верника в другия превод. Изпълнява се пророчеството на Господ Исус Христос, че апостолите ще бъдат изправени пред царя и управници да свидетелстват за него. И ето това е, което той върши тук пред царя, пред управниците, пред фарисеите, пред книжниците, пред първосвещеника. Така ще се наложи и ние някой път да свидетелстваме.
За съжаление, ще ни отговорят по същия нашите още малко и ще ме направиш християнин. Още малко и ще станеш християнин. Обаче това, което иска Господ е и апостол Павел казва тук, че ние вече трябва, които сме повярвали, да вършим и дела достойни за покаяние. Дали нашите дела са достойни за покаяние? Същото поиска и Йоан Кръстител от фарисеите, които беха дошли да се кръстат. Идете и вършете дела достойни за покаяние. И тогава дойдете да ви кръстя. Дела достойни за покаяние. Тук е войната между ония, които говорят, че за да се спаси са необходими дела, и ония, които казват, че няма нужда от никакви дела, ние се спасяваме по милост. И къде е истината? Истината е, че ако ние наистина сме спасени, както мнозина претендират, или пък ги убеждават пастирите, че те спасени, а те пътуват за ада, делата им трябва да следват дела на святи хора. Не може да вършим дела на нечестивци и на безбожници, да вършим гнусни дела и да казваме, те делата не имат значение. Те делата, те имат значение и те доказват, че не сме спасени. Ако нашите дела са гнусни, ако нашите дела са престъпни, тогава означава, че ние не сме спасени. Ама ние сме спасени по благодат, ама не сме спасени. Ние си въобразяваме, че сме спасени. Ние си въобразяваме, че сме спасени. Си казва една много тежка дума си. От 35 пастири, които си преминаха, аз им откровени, че само един е спасен. И той е Георги Тодоров. За него им откровени. Ангелите го приеха с арфи в небето. За другите им откровение, че голема част от тях са осъдени. Пастири евангелски са осъдени и се намират в ада. А те цял живот проповядват, че те са спасени и всички слушатели са спасени. И всички слушатели са спасени. Нали, имам и за други хора, нали, от всяка деноминация, защото това е лъжа. Само ние, 50-ните, само Божия църква, само баптисти, само, нема само. Господ ми даде откровение. Димитър Мишев, конгрешани в небето. Сестра, как се казваш? Костадинка Панова. Панова, небето, методистите църкви. И така нататък. От всяка църква Господ има хора, които са спасени. Които са в небето, но от всяка църква ще се излъжат много хора, защото те си спът на тая. Ние по благодат сме спасени. Ние по благодат, а като ни завари Господ в греха, как ще бъдем спасени? Как ще бъдем спасени? А да ни ви говоря, че 6 или 7, за 6 или 7 пастири, имам директно откровение, че не са могли да влезнат в Небесното царство. Направо, че са осъдени. Че са осъдени, защото са писали дописки против тия, за които Исус е умрал. Защото те са мислили, че тия хора са нищожни. Аз съм пастир, а те са, нали, овцете. Когато малко преди да си отиде от този свят, един такъв пастир от методистската църква викаше на площада пред ханите. Дъще Господ да ме изцели, сега знам какво да направя. Дъще да се да ме помила. Ама не го помила. Не го помила. Преди да си отида от този свет е изповядал, че когато е казал, давайте, давайте за Божието дело, овчици си казвал вътре в себе си, овчици давайте, защото вашия брат до вечера ще отиде на ресторант и ще си хапне и ще си пие с вашия десятък. Това го е изповядал преди да си замине. Така че да знаеме
Да се забудиме, защото не е така, както ни заблуждават хората. Директно ще говоря от амбона. Тази седмица слушах един пастир да говори, пастир в Пересатната църква, Стефан Димитров, да ме чуе. Започна да проповядва върху посланието на апостол Яков. Всички мислят, че апостол Яков, това са негови думи. Всички мислят, че апостол Яков е апостол Яков, но той не е апостол Яков. Той е Яков, който е роден от Йосиф и Мария. И цял свет чу тая ерес на Стефан Димитров. И утре ще се чуди защо му е дошъл шамара. Защото не знае какво говори. Откъде го измисли той? Откъде го измисли? Говорят е така на ишлеме, защото си въобразяват. Аз съм владика, аз съм пастир, аз съм дякон, аз съм не знам кой си. Какво си? Грешниче. Грешнико, какво си? И ето тук се защищава един апостол. Как се защищава той? Всички ме знаят. Отдавна ме знаят. От младини съм прекарвал отначало между народа си в Ерусалим. Как? Живял съм според най-строгото учение на нашата вяра. Ние така ли сме живяли? По най-строгото учение на християнската вяра. По най-строгото учение на Евангелие. Дали така сме живяли или така ли живеем сега? И сега стоя за съд, за надеждата на моя народ. Каква е нашата надежда? Каква е нашата надежда? Надеждата за възкресението и за вечния живот. Надеждата, че след като затворим очи, че след като затворим очи, ще минеме през една голяма преграда, една вертикална стена, която води към стъкленото небе, за която говори апостол Йоан. Господ допусна да мина за известно време оттам и да видя какво става в небето. На 200 или 300 души един минава. Другите падат бездната. И некои имал откровение, че Бог му е показал, че на 6000 души, които са преминали през тия дни, християни, не антихристи, християни, са се спасили само 5% от християните. Само 5% от християните са преминали тази преграда. Много братя говорят, нали, величаят и казват, само ние, тинчевистите, ще бъдем в небето. И четах едно изказване на този брат, покоен Стоян Тинчев. Братя, Господ ми откри, че много трудно дава бялата дреха за небето. Не е толкова лесно. Вярваш, че Исус е Син Божий и хоп, получаваш бялата дреха на оправдание. И си вършиш мърсотейки и предаваш братята си и клеветиш братята си и ги одумваш и говориш лъжи. И говориш лъжи и оп, белата дреха на оправдание. Казвал съм това случай. Много ме боли, защото ми е стринка. Живеехме врата до врата. Тя дойде, беше 8 септември, Омна, на магазина. Аз имах дини да не занеса в камарци на баща ми, товаря ги там. На децимала и тя каза, Петре, искам да говоря с теб.
Непременно. Казвам, Тринко, утре е 9 септември. Нема да работиме, аз ще дойда, се върна. Цел ден ще си говорим. Зарадвах се, че иска да говорим. Аз предполагам, че иска да говорим за вярата. Затова да внимаваме, когато ни канат некъде, защото лукавия дебне. Но тази сутрин, като станах на 9, баща ми дойде и казах, пали москвичът, ще отиваме на погребение. Какво? Тринкът и тази нощ е починал. А следващата нощ аз сънувал съм, че тя стои пред един трибунал, да го нареча съд. Съдята е на средата на масата, отстрани има старци, които пред всеки има дел. Дел. Толкова дебело, пише отгоре дел. И съдята пита, вярваш ли, че Исус е Син Божий? Да. Какво знаеш на Исус от Библията? Пета глава от Матея. Блаженството. Блаженни нищите, блаженни, тия блаженни уния. И тя започна да цитира пета глава от Матея. Съдята каза, спри, сега ни кажи какво зло си сторила. И тя каза, разпространих една лъжа, че една жена изневерява на мъжа си. Съдята я попита, ти знаеш ли, че тази жена изневерява на мъжа си? А тя отговори, не, знаех, бех убедена, че тя не изневерява на мъжа си. А защо разпространи тая клевета? Нарочно. И когато каза нарочно, съдята се обърна към съдиите, цяла редица съдии, и каза, чухте ли? Тогава един мъж дойде при мен и каза, Петре, иди попитай съдята, може ли сега да се молиме за нея? А аз отидах и казах. Но се чувствам все едно, че е в съдебна зала. Извинявайте, той се обърна към мене, аз съм така от тази страна и той вика, какво? Може ли да се молиме за нея? А той каза, не, тук е съд, да сте се молили до сега. Тук е съд. Може ли ми да отидем в съда, когато съдат някой и не кажа, другаро седа, господин седа, моля ви се, може ли сега да се помолиме за някой? Да те помолиме да бъдеш милостив към някой. Не може, не може. До там. И тогава, съдята каза, изхвърлете я. Дрехите й паднаха и тя стана едно, е толкова малко жуже. Излезе навънка и аз тичам да видя къде отива, изхвърлиха навънка. Намирам се пред един светещ град, целия блести. На вратата има маса и там стои една жена, много красива жена. Не знам коя е тази жена, това е църквата, символ на църквата. И само и каза така. И тя тръгна надолу към Безо. Това е моята Стринка, нейния брат е свещеник. Тя се е покайвала, тя се е причестявала, тя е мислила, че е спасена. Чувате ли ме? Може ли християните, новородените, кръстените да разнасяме клевети, че тази жена изневерява на мъжа си, че оня мъж изневерява на жена си? Предполагаме, предполагаме. Разбирате ли, ние си мислиме, че така, поръсини с твоята кръв и готова, и ние сме в небето, и ние сме в небето, и за мене си от нас, и за вас си от нас. Защо ви казвам това? Живял съм строго по изискванията на нашата вяра. Строго трябва да живеем и ние. И да спреме да роптаем, да спреме да мрънкаме. Защото роптанието, негодованието ни представа пред Бога като хора, които Господ никак не обича тия, дето роптаят. В пустинята ги измори, защото мърмораха и роптаяха. Той Мойсей ни доведе тук,
за да ни измори от глад. Той е Мойсей ни доведе да ни измори от жажда. Той е Мойсей. Върни ги обратно сега, щом искат да ги измора, ще ги измора. Ние вярваме ли във възкресението на мъртвите? Защото апостола ни пита нас, не само цар Агрипа, не само неговите съди, а нас ни пита. Ние вярваме ли във възкресението на мъртвите? Повтарам, някои да се свестят. Сънувах съд, че се намирам в ада. Води ме някой, който аз не го виждам, но той ми говори. И ме заведе пред една зала, огромна зала, като панаирна палата. Такива са грамадни зали. Вътре са надиплени души, не тела. Души виждат се като сенки надиплени. И този, който ме води, казва, тук са затворени. Всички, които са завършили семинари, библейски училища, духовни академии и какви бяха тия библейските на протестантите, нали, библейски институти, завършили са, знаят цели глави от Библията на Исус, но не са повярвали във възкресението на мъртвите. Тука, чака. Защото апостол Павел казва, ако някой не вярва във възкресението на мъртвите, той е още в греховете си. Той е в греховете си. Ама не, Исус е много добър, нали? Аз вярвам, че Исус е Син Божий. Но ако не вярваш, че Исус е възкръснал, ако не вярваш, че ще има възкресение, ти си още в греховете си. Няма да видиш лицето на Бога. Ако не го вярваш, ако не вярваш във възкресението на мъртвите, това отличава християните от всички останали религии. Това ги отличава, че те вярват, че Исус е възкръснал. Мюсюлманите също вярват, че Исус е възкръснал, за разлика от юдеите. Те не вярват, че е възкръснал. Те вярват, че учениците са го откраднали. Един ден отидах в синагогата и там ме питат, а ти да не си такъв преподавател от Духовната академия? Викам, не съм. Чета Библията и там пише за синагогите и реших да видя кой има в синагогата. А, заповядай, седни. Имаха си хората песнарки като нас, само че от едната страна е на еврейски, от другата е на български. Пеят на български. Пеят на български, песнарки, молиха се, проповед. И накрая те ме започнаха да ме питат там, заобиколиха ме. А вие вярвате ли Бога? Да, вярвам Бога. А вие, викам, вярвате ли във възкресението на мъртвите? И те веднага се разделиха на две. Ени, а бе, какво възкресение? Бе, ете там, нали виж къде ги пръваме. Какво възкресение? А бе, има възкресение, бе, как не има възкресение? Един висок мъж съм го запомнял. Как да не има възкресение? Ще видите като затворите очи. Има възкресение. И аз се обърнах към него. Викам, значи вие вярвате, че ще има възкресение на мъртви? Да, вярвам. А вярвате ли, че Исус Христос е възкръснал? О, не! Исус Христос вика, когато войниците спеха, те дошли там, неговите ученици, откраднали го и сега вие християните си въобразявате, че Исус е възкръснал. Разбирате ли какво става? Мюсюлманите са по-близо до Исус от юдеите. Но има много юдеи, които вярват. Не разбирайте, че всички евреи са такива. Има много юдеи. Първо, църквата в Израел е от кого? Евреи. Първите 3000 души. Първо 120, после 3000, после 5000. Всички тия са евреи. И са евреи, но са християни. Това е народа, който е повярвал в възкресението на мъртвите. Така и апостола казва, че
Агрипа вярва, че има възкресение на мъртви, ама не вярва, че Исус е възкръснал. Още малко и ще ме направиш християнин. Още малко. Така и при нас. Ние се срещаме с наши съученици и приятели. Радвам се, че някои мои съученици повярваха, но други се смеят. А, бе ти вика си закъсал, бе. Ти си попаднал в някоя секта и са те обработили тия от Церево там и горко ти. Горко ти, че си повярвал във възкресение на мъртвите. И така апостола разказва, че и той не е вярвал, че Исус е възкръснал. Напротив, преследвал е християните. Преследвал е ония, които вярват, че Исус е възкръснал. И днес има такива, които нали, преследват християните за това, че те вярват, че Исус е възкръснал. На времето разказвал съм го, пак се го разкажа за тия, които не са чули. Дойде в работата Стоян Владимиров. Виж сега, ти си добър работник, дисциплиниран си, но си много заблуден. Какво съм заблуден? Вярваш в митове, вика и легенди. Какви митове? А вика Исус Христос не е съществувал. Той е мит. Без да знам какво говоря, ето, Святия Дух, кога съм бил употребен в този момент. Никога не имаше да му задам въпрос, ако беше от ума ми. Аз се обръщам към него и казвам, а ти обичаш ли го? Кого? Исус Христос. Какво? Скочи с стиснати умръци. Мразя го, мразя вашия Христос. А, точно това доказва неговото съществуване. Как? Как можеш да мразиш нещо, дето го нема? Ти го мразиш, защото той съществува. Той не, той е мит, вика, той е като крали Марко. Крали Марко или митовете казват, имало едно време. А когато чуете имало едно време, да знаете, че не е имало никакво време. Тогава не е имало нищо, когато се казва имало едно време. Защото за Исус се знае кога е роден, кога е починал, кога е възкръснал. Има дата, на тая дата. Сега ние четем тук, 52-а година, Феликс, 57-а Фест идва. Всичко това се знае. 53-та година убиват, не, 63-та година убиват апостол Яков, 66-та. А тук е 60, той е на 66-та. А 68-та идва Веспасиан, започва войната. 70-та разрушен Йерусалим. Има история всяка година в Израел. И има история, за която е писано за тия събития. За Исус, за смъртта му, за Пилат, за Фест. Това са личности от историята. Не може тия личности от историята така да ги задраскаме и да кажем, това е мит. Няма мит. Мита е измислица, мита е лъжа. Има точни дати. И на точната дата е съден и апостол Павел. И тук разказва апостол Павел, ние вече го разглеждахме два пъти, за неговото падане пред Дамас беше решил, тук той признава, че е одобрявал убийството на дякон Стефан, той е пазил дрехите на убийците. И какво се беше случило с него? И срещата му, първата му среща с Господ Исус Христос. Добре е всеки християнин да има, но не точно такава среща, да падне на земята, но да има лична среща с Господ Исус Христос. Добре е да чуе Неговия глас. Да чуе. Петре, Петре, що ме гониш? Или Панчо, що ме гониш? Панталей, защо ме гониш? Нали? Ако ние гоним някой християнин, ако ние притесняваме някой християнин.
Господ ще го защити и той ще го опази. Той ще го опази. И вижте какво му казва Господ, когато го среща. Отнемам те от твоя народ. Отнемам те от юдейския народ. И ставаш гражданин на друг народ. Знаете ли кой е другия народ? Църквата. Църквата. И от езичниците те отнемам. Защото тук може би някой ще се чуди. Вижте какво му казва. Отнемам те от народа юдейски и от езичниците. Защо го отнема от езичниците? Ми защото го слага в един друг народ. И този друг народ е църквата, Божия народ. Божиите чуда. И от езичниците. Така че тук може би и аз си помисля, когато за първ път го четах. А, защо е от езичниците? Тук сигурно има грешка. Няма грешка. Отнемате и от езичниците, и от народа, и... Римското гражданство. Моля? Римското гражданство. Римското гражданство. И римското гражданство му отнема Господ. И го прави граждани на Небесното царство. Да не се хвали и с римското си гражданство. И ние. Аз съм гражданин на България. Аз пак сега тия дето там са ги арестували в Чикаго, ами те па били граждани на Съединените щати. Ама дали сме граждани на Небесното царство? Небесното царство. Дали сме граждани? Или още не сме го заслужили? Знам, че ще ми каже, то не става по заслуги. Не става, ама тук пише, трябва да правим дела достойни за покаяни. Този Джон Уесли казва, наистина ние се спасяваме по благодат, по милост. По милост. Но доказателството, че сме спасени, са вече праведните ни дела. Ако ние вършим нечестиви дела, това означава, че не сме спасени. Ние си въобразяваме, че сме спасени. Ние си въобразяваме, че сме спасени. Нашите дела трябва да следват делата на спасени човеци. Какви са тия дела? Удрят ми шамар от тая страна и аз не казвам, ти ли ще ми удръж? Аз сега ще оправя тебе. Аз ти дам да се разбереш. Обръщаш другата страна и викаш, заповядай, удари ме, аз съм християнин. Аз не мога да отмъщавам. Между другото, духът на отмъщението е духа на Антихриста. Духът на отмъщението. Отмъщаваш ли, да знаеш, тебе е духа на Антихриста. Той те кара да отмъщава. Християнина не отмъщава. Християнина прощава. По това се разбира християнина, от мюсюлманина, от юдеина, от будиста, че той не отмъщава. Той прощава. Той прилича на Исус. Ние трябва да приличаме на Исус. Трябва да приличаме на Него. Вчера ми се обади, някой ми пита за молитвата. Сутринта също ми се обади Мариана и тя ме пита за молитвата. Как да се молиме при Бога, за да бъде нашата молитва приета. Свети Иоанн Кръстачки казва, че за да бъде молитвата ни приета, ние трябва да имаме съзнанието, че стоиме при Бога, Той е до нас и ние сме заедно с Него и разговаряме като наживо. А не да четеме някакви молитви научени, ние думите ги говориме, но не си даваме сметка къде сме. Или нашите мисли са някъде там в кухнята, или в работата, или тоя трамвая, или тоя ни каза, еди какво си, то ме нагроби, там ни са мисли и изговаряме думи на молитва. Тия молитви предварително са обречени, няма да бъдат изпълнени. Или както пък казва този Бенедикт 16, папата, Бог чува оная молитва, на която молителя
се намират заедно с Бога. Се намират заедно с Бога, на едно и също место. И той знае, че Бог е до него и молителят знае, че се моли на Бога и Бог го чува. Това съзнание трябва ние да го имаме. Иначе, ако се молиме да ни чуят хората колко красиво се молиме, колко велики молитви знаеме, няма го Господа. Господ е там, където сме заедно с Него. Той ни обещал, че където двама и трима се събрани в Неговото име, Той ще бъде между нас. Но ние се събираме в Неговото име и почваме. Знаеш ли, той е Бойко Борисов? Па оля да знаеш кой е казал. И не знае. И казваме, че сме се събрали в Божието име, но се оказва, че не сме се събрали в Неговото. Защото ние не говорим за Исус. Ние не говорим за Господ Исус. Ние не говорим това Евангелие. Ние говорим всичко друго, но не Евангелието. И когато не говорим Евангелието, а си говорим за манджите, нали, как се прави тая манджа, как оная манджа се прави, тогава сме с оня, как се казваше от телевизията, дето казва как да се готви. Тогава в Негово име сме събрали, в името на манджите, не в името на Исус. И колко пъти се събираме и говорим какви ли не работи, Исус Христос го няма. Не може да кажа една дума за Него. Защо така? Какво става? Защо е така? Защото лукавия ни предлага други. Вчера казаха по тая телевизия, Пловдивската, цитират Свети Василий Велики. Всички знаеме, че в Ада няма нищо привлекателно. Нали? Има ли човек, който да не знае, че в Ада няма нищо привлекателно? Обаче дявола прави пътищата към Ада много привлекателни. Пътищата към Ада ги прави много привлекателни. Много интересно. Много интересно. И ние си мислиме, че пътуваме за небето без да си даваме. Нали знаете, има една такава поговорка. Пътя към Ада е покрит с много добри намерения. Имаме много добро намерение да направим това и това, а какво правим? И така той разказва, че като отива в Йерусалим, точно това говори и на юдеи, и на езичници, но тогава юдеите се опитаха да го хванат в храма, но беше избавен там от хилядника и казва, ето между вас стоя сега с Божията помощ, получих помощ от Бога и си стоя и до днес и продължавам да свидетелствам на мало и на голямо, като говоря само онова, на което са говорили пророците и Моисей, че щеше да стане, че щеше да стане, а именно, че Христос щеше да пострада и като възкръсне пръв от мъртвите, щеше да възвести светлина на народа и на езичниците. Това и ние трябва да говорим. Това, което е казал Моисей, това, което казва пророците, това, което четем в псалмите, всичко това да бъде насочено към Господ Исус Христос и да казваме на хората, човече, повярвай. Ама аз си вярвам. Аз вярвам, че има Бог. Али, имам племенник там на моя първа братовчетка, неговата майка, неговата баба е сестра на баща ми. А пък от бащината му там, страна, пък неговият дядо е брат на баба, на другата ми баба, от страна на майка ми. Така че от двата сме братовчеди по две линии. И той каза, ама аз си вярвам, аз си вярвам, аз вярвам, че има Бог. А вярваш ли, че Исус е възкръснал? А, не, това не го вярвам. Ама иначе си вярвам. Колко българи иначе си вярват? Иначе си вярват, ама за възкресението не знам, не вярваме. А ние трябва да говориме, човече има възкресение, човече като затвориш очи. Какво трябва да говориме на невярващия човек? Това, което Святия Дух иска да говориме. За съд!
Слушате ли от авоните да се говори за съд? Не. Не. Говори се за десятъци. За благословение. За просперитет. За просперитет. За съд не се говори. За правда? От време на време. От време на време. Къде ще се явим? Ние, които казваме, Господи, ама ти, нали знаеш, аз ходех на църква, аз правих това и онова. И когато говорим и така, хората ще кажат, а, нещо не е добре човек. Нещо не е. Какво възкресение ми? Нали виж къде ги пърляме? Дойде един брат от Димитровград да се молим за някакъв проблем. Оказва се, че той има фирма, такава, как се казва, за погребална агенция. И всеки ден, всеки ден, той е на гробището и е с свещеници. Един ден пита един от свещеници. Отец Георги, ти вярваш ли, че ще има възкресение? Той се усмихва. Абе, Иване, ти си интелигентен човек, бе. Нали виждаш къде ги хвърляме, бе? Какво възкресение? Какво възкресение? Защо народа не е на това дередже? Защото пастерите и свещениците не вярват. Те не вярват. Как да вярва народ? Тоя народ чете, ще възкръснат, е така и това и чете. Не искам братя да не знаят. Кметицата пита свещеника долу Камарци. Има ли някаква надежда? Сина и катастрофира и загина. И свещеник е казал, ти не чули какво четох там на гроба? Какво? Не искам да не знаете, братя, за да не бъдете без надежда като невярващите. Тя казала, е да, ама аз съм от невярващите. Е, ма какво да направя като си от невярващите? Трябва да повярваш и да имаш тая надежда, че един ден твоя син ще те посрещне, ако си вярваш. Ако си не вярваш, друг ще те срещне. Това е истина. Тя казала там, на клисарката, кажи на Пепи, на мен, камарци ми викат Пепи там, кажи на Пепи да ми намери едно Евангелие. Намерих едно Евангелие, дай Боже да повярва. Дай Боже да повярва. Ма кога ще повярва? Ако всичко ни е наред, ще повярват ли атеисти? Виждате ли, че ето тая смърт може да стане причина тая майка да повярва? Да се обърне към Бог, да се спаси душата. А иначе ако всичко е наред, а, я не ми говори, ти нещо не си добре. Ти не си добре. И на мене колко пъти са ми казвали, абе ти нещо ти се присанва на тебе нещо, нещо не си предпи. Така се радвам, защото сега виждам, че същото го казват и на апостол Павел. Павле, полудял си. Полудял си. Какво възкресение? Какви ги говориш? Ти си полудял. Многото ти ученост те кара, докара до лудост. Айде, аз па не съм много учен, нали? Не съм луд, докато почтенни Фесте, управителю на Юдея, но говоря думи на истина и на здрав разум. Това трябва да говорим, когато ни обвиняват. Абе нещо, ти да не си мръднал. Говорят ти думи на здрав разум. Говорят ти думи на здрав разум. А пък Агрипа, царю Агрипа, вярваш ли пророци? Зная, че вярваш. Агрипа се обръща към Павел и казва, още малко и ще ме направиш християнин. Още малко и ще ме направиш християнин. Румен Николов, когато ме разпитваха в Държавна сигурност, ме пита, ти какво искаш от народната власт? Народната власт? Искам народната власт да напечати 8 милиона библии, да напълни книжарниците и българския народ
да чете тая Библия, да чете тая Библия, викам, и да се учи на ум и разум. Библия ли? Какви Библии? Викам, чакайте. Библията пише, не кради, не лъжи, не убивай, не пипай чуждото. Ако той е наш народ, постъпва според Библията, вие ще бъдете излишни. МВР ще трябва да отидете на нива. Какво искаш, бе? Ние, комунистите, да повярваме всички комунисти, да напълним книжарници с Библия и всички комунисти, да повярваме. О, това, кога направите, цена няма да имате. Това ни е разговора с майор Никол. Той е записан некъде. Сигурен съм, че некъде е записан. А той ми отговаря. Ха, да повярваме, а? А какво ще каже за червения звяр? Червения звяр. Там ви стяга обувка. Червения звяр. Викам, червения звяр, аз не го познавам. Не знам кой е. Не го знам кой е. Едни казват, че Ленин, други казват, че Сталин, трети, че е Хитлер, сега па викам бил той Садам Хюсейн. Нали, каза Садам Хюсейн, некой. Ама кой е, не знам, но ще дойде и той. И той ще дойде, защото всички пророчества са се изпълнили. Те ще се изпълнат до края. Ще дойде. Това, ако направите, другари комунисти, няма да имате цена. Тука ви е грешката. Тука ви е грешката. Ако вие бехте оставили вероучението, ако вие учихте народа на християнските добродетели, той народ ще ще да цъфти. Обаче как ще го учите на християнски добродетели, когато във вас е духа на антихриста? Във вас е духа на антихриста. Членството в партията вече те прави антихрист. Щом станеш член на партията и обещаеш, че ще бъдеш верен, лоялен на тая партия и ще изпълняваш наредбите, решенията на Централния комитет на партията, ставаш антихрист. Защо така е записано. В 344-то постановление на Централния комитет на партията. Между марксизма и ленинизма и религията няма нищо общо, те са две съвсем противоположни едно на други неща. Не може човек да е комунист и да бъде християнин, да бъде религиозен. Не може да бъде. Не може. Когато ми предложиха да стана член на партията, аз попитах партийния секретар и председател на профкомитета, беха дошли. Мога ли да вярвам в Исус Христос, да хода на църква и да съм член на партията? Не, не може. Не може. Партията е враг на църквата и църквата е враг на партията. Не може. Или църквата, или партията. Е, избирам църквата. Избирам църквата. И тогава направих едно събрание и там ме заклеймиха. Тука, един го караме, доверие му, гласуваме да стане член на партията. А той си е въобразил, че е по-голям от партията. Той си въобразява, другари, че е по-голям от партията. И избира църквата. Избира църквата. Това ще стане и с вас, мили брати и сестри. Трябва да изберете. Ели църквата, ели света. Ели църквата, ели партията. Ели църквата, или Христос, или антихриста. Когато се скарах там в Александър Невски на едни жени, бех се събрали след службата и говореха за Ванга и я величаеха колко е велика Ванга, как Ванга. За съжаление и дядо Антони, епископ Антони, той каза няколко думи, ето Ванга показва нейното служение, ли го нарече, че има духовен свят, че има духовен живот. Той е така, че има духовен живот. И аз им се скарах
и тогава царувах сън. Че пътуваме в един автобус и тия жени са в автобуса и едната казва на другата: знаеш ли, че на планината, където отиваме, там ще говори Ванга. И аз тръгнах към ден да им се карам, обаче се обърнах и видях зад мен Господ Исус Христос. Такъв, какъвто го рисуват по иконите. Точно такъв, с кестенява коса. Той отиде, аз му написах, се направих му место, той отиде с една срещу тях и с много благ тон им каза: между мен и Ванга няма нищо общо. Това са две съвсем противоположни неща. Противоположни неща. На атеистите, на антихристите, Ванга не им пречи, но аз им преча. Това беха неговите думи. Той съд се отнасяше за мен, да не се карам с хората, които ходят при Ванга, защото аз се ядосам. Как може християнин да ходиш там, да се кланяш на гроба на Ванга, да лежиш там на гроба и после идваш тук и оле, мъчат ме дяволите. Нощно време лазат по мен дяволи. Ми ще лазат, там ли ти е мястото да ходиш на гроба на Ванга? Там ли ти е мястото? И сега реклама, вчера гледах, този ден, заповядайте, нарупите, ще има голямо тържество по случай не знам колко години от построяването на капището. Те казаха църквата, но това не е църква. Не е църква, защото не вярвам, че Ванга е на мястото на Дева Мария, ли е, не знам, а пък на другото място на Йоан Кръстител е Нешка Робева. Нали, Нешка Робева е там на иконостаса. Какъв е това иконоста? Какво е това? Ми капище, трябва да кажем истината. Какво е това в центъра на София тук? Идол! Идол, трябва да говорим истината. И така, не съм полудял. Вярваш ли, царе Агрипа, е въпрос? Знам, че вярваш. Още малко и ще ме направиш християнин. Желал би всички вие, да станете християни. Когато Бог изцери Стоянка Карушкова от Стара Загора, от рак, тя имаше едно образование толкова големо на гърба. Това образование се изтопи и чезна за една нощ. Тая Стоянка Карушкова в Стара Загора всяка година ставаха събори. Аз съм ходил на тия събори, от цяла България се събираха в евангелските църкви и там имахме право да говориме по 5 минути. Всеки може да каже 5 минути, който иска, нали, от народа 5 минути има право да говори. Тя е преследвала всички тия хора от Стара Загора, които са свидетелства, но се разболя от рак. Когато Бог я изцери, тя ни разказа, че я извикал Чочуло и още от вратата се е развикал: Стоянке, ти си полудяла! Стоянка е бивша партизанка от Тързагорския отряд. Но тя повярва. Тя повярва. Ти си полудяла! Чочуло, тази вечер започвам да се моля за теб и за всички партизани да полудеят като мене. Да полудеете като мене. Цена няма да имате. Така и ние трябва да се молиме за всички наши атеисти и противници да станат като нас, да полудеят и да вярват, че Исус е възкръснал. Че Исус иде. Че Исус съм го виждал на сън и в видение. Че го видях ето на това място. Че лицето му е по-силно, както казва апостол Павел, по-силно от слънцето. Не може да се гледа в лицето. Помислих да погледна, да видя какви са му очите, защото се говори, че той е, нали, с тъмни коси, па с черни очи, обаче не може да видиш нищо, защото гледаш все едно в слънцето.
заслепява. Заслепявате. И така аз вярвам на това, което говори апостол Павел, и не само вярвам, но знам, че Исус е същия, че Исус е навсякъде, че Исус беше пред Дамас, че Исус е тук, на Болина Ливада, че Исус е в Александър Невски, че Исус е на всяко място, където са събрани двама и трима в Неговото име. И така царят и сестра му, Вереника, станаха, съвещаваха се и казаха, че този човек не заслужава да бъде осъден, можеше да бъде пуснат, ако не беше и поискал съд пред кесар. И затова ще бъде изпратен в Рим да бъде съден пред кесара. А това е плана на Бога. Дерзай, Павле, както си свидетелствал за мене в Йерусалим, както свидетелстваш сега, така ще свидетелстваш и в Рим. И така Павел трябва да отиде в Рим да свидетелства на управници, на царе, на старейшини, на първосвещеници, на юдеи, на езичници за нашия Господ Иисус Христос. Благодариме на Бога за Него и за всички останали апостоли, които пръснаха Евангелието. Да благодариме и на всички наши сънародници, които са били верни на това Евангелие. Доколкото знам, днеска се празнува празника на Свети Иван Рилски, ако не се лъжа. Да. Нали? Да. Един български светец, роден в Крино, не се знае, отначало се предполага, че тук на Витоша си е направил някаква колиба, там се е отделил и започнал да се моли, но са дошли разбойници, съборили са му колибата, набили са го и той тягал в Рила. И там е започнал да превъдва, да се моли, научил е цар Петър за него, защото са го намерили овчари, които като са го открили, са започнали да водят при него болни хора, които той се е молил за тях, те са оздравявали. Неговия пленник, племенник на брат му, син, тръгва да го търси, намира го, той се чуди, че успял да го намери. Но пристига брат му, бащата на момчето, накарал му се, взимал го и го повел обратно към дома, но по пътя го ухапа змия и момчето умира. И сега ти донесаха една листовка, раздавана на аерогара София, в която пишат против Свети Иван Рилски, той е убиец, той е убил племенника си, той е убил на брат си сина. Това българи ли са, дето са го писали тия? Това българи ли са? Отстъпници. Веро и родо отстъпници. Това може да го напише само един веро и родо отстъпник. Нали, по-натам само няколко думи, нали? След това той се скрива в една пещера там, после в една хралупа, нали, започват да идват хора да го търсят и слиза след това там, където е манастира, идват млади хора, които също искат да се откажат от този свят. Това, което по принцип доктрините, евангелските църкви отвърлят, нали, девството, казват, това не е вярно, те не вярват дори, че Дева Мария е останала вечно дева, че това е глупост. Комунистите също подгониха монасите, защото тия монаси и тия монахини трябвало да раждат деца, за да стане България 10 милиона. Ако остана от 10 на 5. Имало е по нашите
деди, прадеди. Моят прадедо е имал 12 деца, дядо ми 9. Другия ми дядо от страна майка ми 7. Имало е и за орачи, и за косачи, и за обущари, за дърводелци, за шивачи, имало е и за монаси. Имало е и за монах. А сега? Сега аз нямам ни едно. Сестра ми едно. Къде отивам? Къде отивам? Така ли ще става? Така, искаше да кажеш нещо за Свети Варенски. Се извинявам, вчера четохме жития на светиите, точно за този празник, за деня на Свети Иван Рилски. По повод за това, че се носи тази лъжа, че той е убил племенника си, това не е истина, защото в жития на светиите пише, след като брат му донесе мъртвото тяло на племенника му Лука, Лука, да. Свети Иван Рилски горко плачеше. Не може човек, който убива, да плаче. А бе, това е лъжа, бе. Това е лъжа. Как могат да го пуснат това, да го разнасят там по... Това са рода отстъпници. Това е истина. И така цар Агрипа каза на феста, но понеже поиска кесара, цара Агрипа нареди да се подготви заминаването на апостол Павел за Рим, за да бъде там съден от кесарово съдилище. И така, ако сме живи и здрави, следващия път, 27 глава, 28 е последната, но ние знаеме, че главите продължават и днес, деяния на апостолите и днес продължават по целия свят. Бог върши чудеса, пеяхме тая песен. Бог върши чудеса и сега, и сега. И сега съдат християни, и сега убиват християни, и сега има възкресение, и сега има и царение, и сега Святия Дух продължава да действа. Но за съжаление някои учители, пастири, митрополити се изволяват да кажат, че вече, нали, дарбите са прекратени, защото има писана Библия. Обаче в писаната Библия не пише за Панчо, не пише за брат Христо, не пише за нас тук, но сега се пише друга Библия. Нашите имена се записват и са в тая другата Библия, която се намира на небето. И да внимаваме на живота си, за да не се получи да бъдем отписани от тая книга. Защото Господ каза на Моисей. Моисей каза, отпиши името ми от книгата на живота. А той каза, ще отпиша от книгата на живота оня, който е съгрешил против мене. Не твоето име, а той, който е съгрешил. Добре, имате думата, ако имате тук нещо по прочетеното, да допълните или за Свети Иван Рилски, или Свети Иван Рилски, както искате, така го наричате, много почитайте. Той е оставил завета към неговите последователи в Рилския манастир, но става дума за монасите, но те се отнася и за нас. Да помним, да пазим вярата си, да пазим народността си, да помним, да не се срамуваме, както и отец Паисий, нали, пише в своята българска история, българино, защо се срамиш да се наречеш българин. За съжаление, това е такова явление за ония българи, които много лесно се бойдисват. Тогава са се наричали аги, след това гърците са започнали да имат влияние. Тук кир, той е кир, оня. Дойдоха руснаците, дойдоха германците при
руснаците, хер тоя, хер оня, после дойдоха руснаците, товариш еди кой си, товариш еди къп си, и сега пък е мистър, тоя мистър оня. Мистър, тоя мистър оня. И всичко това е, брат Христо не годува, само за руско това, а за тия, а за тия мистери, какво ще кажеш? Една нужда да кажа. Казвайте нуждите. Моя комшийка Красимира. Да. Около 50 години. Да. Оперирана от рак, дебелото черво отрязано и сега ходи на химиотерапия. Дадах мирния договор, дай Боже да се покая. Да се помоля да Красимира. За да има резултат... Всичко съм казала. Ти си казала, ама едно нещо не си казала. Трябва да изповяда греховете си. Дала съм мирния договор. Ама нема, то не, тя на кой ще го изповяда? Майка ѝ ще го носи, ще го занеса. Тя православна ли? Да. Да. И да си изповяда греховете. Да, тогава може да има резултат. Казала. Как се казва? Казала съм. Красимира. Красимира. Около 50 години. Красимира. Да се молим и за Красимира. Да. И за мене. И за тебе. Да се молим и за Димитринка, която също е от рак и на химиотерапия. Нейната внучка е незряща. Баба ѝ я отгледала. Много е мъчно за баба ѝ. Да си, тя е от някакво село там, за Лъшко. За съжаление, бащата или синът на болната е военен, не е съгласен да отидеме да се молиме. Ние сме съгласни да я посетиме. И тая жена, която е съгласна също, може да я посетиме, да направим едно отричане по мирния договор. Защото виждаме, че нали, аз ви казвам, около 10 души Господ ги цари тук за няколко месеца от рак. Като направят отричането, ама от сърце, признаят се греховете и Господ ги изцерял. Господ ги изцерял. Но така се молим и без изповед не се получава. Хиляди хора да се молят, не става. Ето, ние сме свидетели с Виктор Вирчев. 10 000 души се молиха най-малко за него. И тук се молихме всички и ние за него. Няма да става. Трябва да си изповяда греховете. Болният от рак трябва да си изповяда греха и да каже, това направих, това, това, това. И Бог го изцерял. Това е път. Защото има Божие Слово. Той си, Бог не се интересува, пастири, владици, патриарци, за него царе. Какво като е цар? Човек. Човек. Генерали. Ако изповяда греха, си получава изцерение. Кажи, брат Рад. Ама как на нечестив, като го изправяш на нечестивие, той ще каже, е, ти си голема работа. Като го изправяш на един нечестив и кажеш, нали, не говоря за тебе, но некой. Аз съм изневерявал на жена си. Той ще каже, е, голема работа. Па ти си голема работа, вика, що си прекарал повече жени. Как ще му се изповядаш на него? Какво ще реши той? Изповядаш пред брат или сестра, пред вярваш човек. Един на друг изповядайте и молете се. Нечестивия ще се моли ли за теб, ако му изповядаш грехове? Нема да се моли, той ще смее. Той ще ти се присмее. Пред вярваш един на друг. Един на друг изповядайте греховете си и молете се. Кажи се. За ухото да се моли. За ухото и главата. А, сестра Верка. Да. Една си тези, като ми не да дойде, се чупи с нея по телефона, че с главоборие светилин се казва, вярва в Пъде Евангелка и не му моли да се да я представя за молитва. С главоборие. Главоборие? Да, сестра е от Господа. Да, добре. Кажи, брат Тошко. Брат Пешо, аз ще бъда кратък, че напред на времето, значи да дам свидетелството за брат Тетелски Богосян, знаете, към края на август изповядах тук, че бях обучен, имахме така с него някакви проблеми. Обаче, чета книгата Изцеление чрез вяра в Бога, сега в момента е препрочитане с съпругата заедно и някак с
Святия Дух просто ме докосна и ми даде така убеждение да го освободя. И аз да му искам прошка, въпреки нещата, нали, които са ставали. И го направих. Дигна жена му Милена, обаче каза, след един час може да се обадиш, вероятно ще има възможност да говорите. И му поисках от моя страна прошка, той каза, че ми дава прошка, сега вече Бог знае, нали, сърцето на всеки. И от тогава почувствах едно освобождение, една лекота. И така насърчаваме, нали, ако му имате такова нещо с някой, просто ви направете крачката, дори да има нещо от негова страна и много-много освобождава Святия Дух от това. И като нужда да продължаваме да се молим за съпругата, защото да, ние добре. Да имаме за захарния диабет, за изцеление. Захарен диабет? Да. О, ще се молим. Ставай се. Кажи, старце. Ами, сестра Райна ми се обади пак, да се помолим за нея, че сега тук почвам да й тече раната, след като се оперира. Сестра Райна оперира. Почвам да й тече раната, да се да, добре. И за, как се казваше сина й? Сина й, как се казваше на рай? Не знаеш. О, Венцислав ли беше май? Не знаеш. Добре, го мисля, че е Венци. Той има двама синове, тя има двама синове. Добре, друг, кажи сестра. Аз имам дисфункция на вегетативната нервна система, която се изразява в затруднения с дишането. Когато се разбълнувам, дишането ми се очистява и не ми достига въздух. И не ти достига въздух? Вследствие от нарушение на вегетативната нервна система. Ами добре е да излезеш, но предпосле да се молим. Много благодаря. Добре, ами да се изправим. Господи, благодарим и ти, че имаме тая възможност. По всяко време на денонощието да идваме при Тебе, да донесеме нашите благодарения, защото Твоето Слово казва: благослови ми и благословен ще бъда, и цари ми и царей ще бъда, и аз ще Ти принеса жертва на хвала. Ние Те хвалим и Те величаем и Ти благодарим за живота, който си ни подарил, за това, че си ни привлекал към себе си, за това, че си ни отворил ума и си ни отвърнал от тъмнината и си ни помогнал да погледнем към светлината и да имаме тая надежда, че след като затворим очи, ще се намериме в светлина при Теб и ще виждаме и ще гледаме славата Ти. Господи, помогни ни да устоим до край. Амин. Помогни ни да не ни подложи дявола, да не ни подложи лукавия или неговите агенти и служители и да се отклоним от пътя на вярата и да търсиме неща, които не са ни необходими. Едно е потребно и Мария избра добрата част. Помогни на всеки един от нас да избере точно тая добра част. Да избереме Твоето благовестие. Да избереме Твоята вяра. Да избереме Тебе, Господи. Тебе и да Те приемеме за най-добрия приятел. За най-добрия помощник. За най-верният защитник. За най-сигурния спасител. Благодариме Ти. Вярваме, че Ти си тук посред нас. И затова сега издигаме тези бележки, които прочетахме пред Тебе. Молиме Те, Ти ги чу, Ти ги знаеш преди да бъдат написани. Има още две. Да се помолим за сестра Мария. Има здравословен проблем. Бог да ви благослови. Господи, моля Те да ми дадеш здраве, сестра Крушовена. Издигаме тия бележки пред Тебе и ги те молиме да ги приемеш като писмени молби, да ги разгледаш и да издадеш заповед от небесата за разрешаване проблемите на тези мили брати и сестри. Молиме Те сега да минеш от глава на глава, от сърце на сърце,
да провериш мислите ни, чувствата ни, да погледнеш и в сърцата ни и това, което не ти е угодно, да го премахнеш оттам. Очисти сърцата ни, очисти умовете ни, очисти духовете ни, очисти душите ни, защото нищо ни чисто няма да влезне в Небесното Царство. Молим и Те, Господи, за тази съседка на сестра Цецка Красимира, болна от рак, за човечеството е невъзможно, за Тебе всичко е възможно. Молим и Те да я цариш и да й подариш живот, защото Ти дойде, за да донесеш живот и то живот вечер. Молим и Те за една сестра, която е развързана и освободена от много неща, но тя се обажда и казва: молете си за мене за съвършено очистване и освобождава. Амин. Молим и Те за Красимир, който също каза: има още нещо. Ти го изцери от рак на лимфите, но има още неща, които продължават да го притесняват. Молим и Те за брат Ярослав в Германия, за неговото пълно и съвършено изцерение на крака му. Господи, помилвай го, той ходи на работа, но му е трудно. Изцери крака му. Съвършено, Господи, ето той се кае и за това, че не е успял да възпита дъщеря си. Дъщерята живее с мъж без да са венчани и без да са подписали. Това се чита вече, че не е грях в България, па и по целия свят, но пред Тебе е грях. И затова Те молим и Те, Той изповяда, говорил и скарал и се е казали да напусне жилището и да отиде да живее при Тоя мъж, да не осквернява апартамента му. Ние Те молим и да се смириш над него, той не може нищо да направи, тя има свободна воля, но ние знаеме от Евангелията, от Библията, че греха на сина и на дъщерята пада удари върху родителите и затова ние Те молим, Господи, върху Мирослав да няма никаква обремененост от греховете на дъщеря му. А не я притисни, я докарай до покаяние, за да не погуби душата. Молим и Те, Господи, да благословиш Димитринка, която също е на химиотерапия, нейната внучка е незряща, Димитринка я е отгледала. Ние Те молим, Господи, да се смириш за тази жена, да се смириш и за внучката, да ги помилваш, да помилваш тези две душички. Господи, също Те молим и за Теодора, която иска да разбере къде да живее, в Земен или в София. Ти да й дадеш ясно откровение. Помилвай, брати, това е по-добре сега, но Те молим и за съвършено изцерение. Молим и Те за брат Тошко и съпругата му. Амин. Моля Те този демон на захарен диабет да напусне тялото й. Всички болесни и нечестиви духове да напуснат тялото й, духа и душата й. Моля Те сега, Господи, мири от глава на глава, от сърце на сърце и изцерявай с Божия пръст, изцерявай чрез огъня и действието на Святия Божий Дух, изцерявай души святи и премахвай главоболия, изцерявай очи, изцерявай уши, изцерявай гърла, изцерявай пели дробове, изцерявай трахеи, изцерявай жлъчки, стопи камъка в
обзачката на тази сестра, която е предложила тази бележка. И царява и далаци, и царява и генетали, и царява и бъбреци, и царява и панкреаси, топява и унищожава и мастити, ракови образования да изчезват, томърни образования да изчезват в името на Исус. И царява и кости, и царява и стави, и царява и настинки, унищожава и грипни вируси, спасявай ни, Господи, от различни вирусни заболявания. Да, Господи. Молим те, изцерявай кожни заболявания. Да, Господи. Изцерявай душевни заболявания. Да, Господи. Смили се над нас и помилвай ни. Господи на силите, прости ни, че в Твоето присъствие започнахме да се караме и да се препираме. Ние не си даваме сметка пред кого стоим. Ако сме те оскърбили, души святи, прости ни. Прости ни за това наше желание да доказваме едно или друго, вместо да се смиряваме и да падаме пред лицето ти и да се каеме. Молим те, Господи, да опазиш уния 10 души, които ти изцерил от рак, да ги опазиш от антихристите, да ги опазиш от ония, които може върху тях да използват различни средства, химиотерапии, лъчетерапии или други неща, за да ги премахнат и да ги унищожат. Ние те молим и да ги защитиш и да ги опазиш, а този, който поседне на тях, да срещне Твоята десница. Този, който посяга на тях, да знае, че бърка в зеницата на окото ти. Ние те молим, Господи, да ги опазиш в съвършен мир, съвършено и царени, както си ги царил, да удължиш годините на земния им живот. Господи, помилвай ги, пази ги, ръководи ги, но най-вече те молим, опази и вярата им. Да не би след като бъдат и царени, да те забравят и да си загубят душите. Молим те да ни опазиш от съблазните изкушенията на този свят. Молим те да ни опазиш от духа на антихриста, от духа на лъжепророка, който напоследък се разбихля и целият свят. Моля те да ни разкриваш всяко лъжливо учение, всяко лъжливо пророчество. Разкривай души святи, за да не бъдат подведени Твоите деца. Молим те, разкривай ни всеки лъжлив учител, лъжлив пастир, лъжлив свещеник, лъжлив проповедник. Разкривай ги и изобличавай. Слава да бъде името Ти. Благодарим Ти, славим Ти, величаем Ти, свята Тройца, един Бог в три лица, поклон на святото Ти име. Сега всички заедно желаем да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим. И като се молим, да казваме: Отче наш, който си на небесата, да си святи Моето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоето воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме нашите длъжници. И не ни въвежда в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Син Божий, единородния, който е роден от Отца,
преди всички векове, светлина от светлина, Бог истин от Бог истин, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците, и заради нашето спасение, слезе от небесата, и се въплати от Духа Святого, и Дева Мария, и стана човек, и бе разпнат за нас, при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи от място на Отца, и пак ще дойде за слава, да са ни живи и мъртви, и в царството ни ще и на край. И в Дух Святого, Господа, живо вярващите, който от Отца изхожда, кому се поклоним и го славим на раб от Отца и Сина, и който е говорил сред народа си. Една свята, вселенска и апостолска църква. Изповядвам едно крещение за опрощаване на греховете. Чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, ето издигам тези дрехи пред Тебе и Те моля. Освети ги, Господи. Освети ги, Душе Святи, с Твоето присъствие и придружавай ги. И когато бъдат поставени върху телата на нуждаещите се, изпълни желанието на сърцата им. Ако са болни, изцери ги. Ако са наскърбени, утеши ги. Ако са разколебани, утвърди ги във вярата. Слава да бъде името Ти. Благодарим Ти, Господи. Амин. Когато се молихме, като започна молитвата, си представям това събрание, което се намирам тук, виждам едно летище. Нали? Много пъти, когато се моля, виждам летящи самолети, излитащи самолети, кацащи самолети. И си мисля, че тия нашите молитви по един самолет, който излита, може би няколко молитви отлитат в небето и затова може би виждам това летище. И това летище е една непрекъсната комуникация между нас и Бога. Когато ние се молим и отправяме просбите, Бог ни отговаря или не ни отговаря веднага, или след това. Както искате го приемайте, но това ми се дава, това казвам. За дъщерята на брат Мирослав, спомних си твоите откровения, в които се казва, че който счита блудството и прелюбодейството за нищо, има вратите на ада отворени пред себе си. И другото, което пак си го казвал, че ще очистя земята от това извратено и нечестиво поколение. Така. Еми да се опомни, или да се опомни, или я чака нея. За съжаление, Бог допуска. Така че нашите грехове да донасят страдания на родителите. Знаете, за Или, неговите синове докараха проклятие на целия му род. Явно и той се опитвал, Мирослав да я вразумява, но днешните млади не слушат родителите. Али аз преди години се попитаха какво да направих, за да спре моралното разложение на България, което ми беше даден това със мирния договор. И аз се помолих и Господ каза, жената да не ходи никъде без своя съпруг. Мъжа да не ходи никъде без съпруги.
И те се изсмяха хората. Е как? Еме нали отиваме на работа? На работа може да ходите, обаче след работата в предприятието има тържество. Християнката няма работа там на това тържество, на което ще се изнапият и ще почне да я закачат и ще се стигне до грех. Не може. На Витоша, това бъде. Децата с родителите. Така е било едно време. Така е било и затова е имало здрав морал в България. Мъжа и жената са заедно. На нивата, на ливадата, на армана. Заедно. На гости отиват двама. Не може тя да ходи на гости, той дома. Или той да ходи на гости, или да ходи. Събират се. Не може. Щом човекът се вързал за тая жена или за този мъж, трябва да си да бъде с него навсякъде. Така ще се опази това морално състояние на хората. Другото е това, което казва Господ, който чита прелюбодействието за нищо и блудството за нищо и има отворени вратите пред себе си за ада. Отива в ада, това е истина. Ама не, той, нали, всеки може да се послъзне. Ако се послъзне, веднага трябва да се изправи. Не се ли изправи, пътува за ада. Това е. Когато се моли да се пазим от лъжите на сатаната, ми се дава изповед по мирния договор. Имате мирния договор, има го в... Всъщност, извинявай, не изповед по мирния договор, а Отче наш и символа на вярата. А пък за очистване на душите, телата и духовете ни, тогава изповед по мирния договор. Добре, друго. Изцеление на различни видове болести. Пазете се телата си, защото това са Божии храмове. Те са Божии храмове, а който разрушава Божия храм, него Господ ще го разруши. За дрехите, ако повярвате в Божественото изцеление, то ще ви бъде. Това е. Това е. Благодаря на Бога за всичко, което прави, бъдете благословени. Ако има някой нещо друго, сега, като привършим, ви моля, които си тръгвате, защото ще се молим за една сестра, ако има други да останат да се молим, за Крушка, може и до други да има, за Цецка. Другите бързо освободете салона и навънка си говорете там. Не бързайте да се разделите, кажете си каквото има да си кажете, но тук да се пази тишина. Защото не можем и ние се молим и там брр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  Дали ще се молим и да се трай ванка, други ако искат да останат да се молят. Добре, да се изправим. И сега, благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовите ни. Амин. С чадата ви. Амин. С църквата на Господ Иисус Христос на това място. Амин. В град София. Амин. В цяла България. Амин. И в целия свят, амин. От сега и до века. Амин. До нови срещи. Господ с вас.